Мога да умра за всяка кауза, но не мога да убивам за нито една. Това го е казал Ганди и поради тая причина той е заселил своя дух в мен. Аз обичам природата, обичам уединението, склонен съм към ненасилие, към вегетарианство, аскетизъм, възпитан съм в уважение към истината и това естествено е насочило интересите ми към Индия, към йога и към Ганди. Моят професор Александър Попилов, при който аз съм завършил, той казваше: хората вярват на истината. Друг един мой преподавател по философия, Стоян Дечев, изключителна фигура, той в времената, когато се говореше за култ към личността, казваше: може да има само един култ, култа към истината. Аз започнах да правя една серия портрети, като мое лично уважение и преклонение пред тези велики фигури, да речеме Ганди, Тагор, майка Тереза, Данте и много други, около 30. Необикновеното в Ганди е това, че той е един обикновен човек и той това го пише и в автобиографията си. Той признава какви грехове е имал. После той много пъти бил в затвора, обаче в автобиографията си не пише изобщо за това. Така че аз направих този портрет, като изобразил като един съвсем обикновен човек, в ъгъла на формата, скромно, непретенциозно, какъвто самия бил той, смирено, колкото да ни напомня, само да не забравяме тези хора, че тяхното величие именно е в тази простота и да живеем така с тях и техните идеи. Използвал съм портрета и детайл от него, за да направя пощенската марка. И там, разбира се, има всички реквизити необходими за марката, текстове, има и думата сатяграха, което е привързано си култ към истината, изписана на хинди. Тя минава в горния край, така през челото му, което е намек, така разбира се, за това, че той е автор и създател на тази велика идея.